Ще имаш бал тази година. Ще ти покажа как да си направиш перфектен грим за бала с бюджетни продукти от професионален гримьор. Аз по принцип не обичам да си подчертавам веждите и използвам само безцветен гел, но понеже е балът, ще ги подчертаеме съвсем мъничко, така че да изглеждат натурални, но все пак подчертани. Като аз ви съветвам да започнете от края на веждата и съвсем лекичко да подчертаете началото с ето такива разросващи движения, бих казала. Продължаваме с безцветен гел за вежди, като фиксираме цялата вежда. След това взимаме коректор и бавно и внимателно си очертаваме веждите отдолу, така че да им създадем рамка. Силно ви препоръчвам за разнасяне на коректора да използвате четка, за да може да бъдете възможно най-прецизни. Добавям още коректор по целия клепач, за да ни бъде основа за сенките. Продължавам да го разнасям с същата четка. В последствие може да използвате и пръста си за допълнително разнасяне. Ще използвам бежови и кафеникави нюанси, за да постигнем една хубава балансирана неутрална визия, да може да отива на всички. За начало ще използвам един цвят, който е близък до цвета на кожата ми, за да може после да ни е по-лесно да разнасяме останалите цветове. Него го разнасям в свивката на окото, като ще го дигна малко и към по-горната част на клепача. Под веждата ще използвам най-белият цвят от палитрата, за да може да изсветлим зоната и да разнесем този бежовият цвят, който използвахме преди него. Взимам си от този бежов цвят на една малко по-малка четка и ще направим лек cut crease ефект. Започваме да подчертаваме зоната над сгъвката на окото. Започвам съвсем леко да изнасям сянката навън към веждата, като в началото не слагаме от него. След това взимаме едно малко по-тъмно кафяво и го добавяме само в края на окото. Сега с пръст ще нанесем един такъв блестящ цвят тип шампанско. Го нанасяме от средата към края на окото. Ще използвам и този леко златист цвят, за да добавим още повече блясък. Само в средата на окото. След това си взимам един блестящ бял цвят и го поставям в началото на окото.